моля скажи на мен, явно прави любовта мръсно. Или знае на кого, кога да пусне тя, кога да хване тя. Да я имитирам ли, ще ти се харесам ли, да го правя мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата. Затова мъжете така сте лесни. Тя пробива с едно явно и е минала през то явно. Аз до нея съм наивната, а успялата защо е тя? Явно прави любовта мръсно. Или знае на кого, кога да пусне тя, кога да хване тя. Да я имитирам ли, ще ти се харесам ли, да го правя мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата. Затова мъжете така сте лесни. Мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата.